Здравейте! Днес на фокуса ни е една мрежичка, която е много прозрачна, еластична, релефна и двустранна. От двете страни е различна, но има своята красота и от опаковата страна. Плете се с 2 бримки и 2 реда. Започваме. На първия ред сме от опаковата страна. Имаме 2 крайни бримки, след което опакова, наметка, лицева, опакова, наметка, лицева, опакова, наметка, лицева. И плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Имаме 2 крайни бримки, след което следва лицева с наметка. Подхващаме двете за задната стена и сплитаме лицево. След което опакова от долния ред. Лицево 2 за задната стена, опакова от долния ред. 2 лицеви за задната стена, опакова от долния ред. 2 лицеви за задната стена, опакова от долния ред. 2 лицеви, опакова. 2 лицеви, опакова. И плетем така до края на реда. Тази плетка, понеже е много еластична, притежава добра релефност и тъй като е с 2 красиви страни, е идеална за шалове наметки и леки жилетки за летния и за зимния сезон. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!